как вы знакомы? Can you? Lele buroni moi. Vuda. Ge, dun. Sato. Куди си не догледаме как ги гледате. Ебе чичко се брочи. Поче. Друго поче. Друго поче. Е, да. Друго поче. Поче. Ке паднеш? Поче. Поче. Broče, mama. Poče. Poče. Broče. Poče. Broče. Do. Poče. Da, to ki gi snima, mama. To broče to. Genuk. Genuk. Sakaš da ti da nema? A sakaš vodička malo? Poče. Sakaš vodička? A, oče. Ušte? Što ušte? Biskvita? Nad. Чути малце, айде. Яде тато, яде. Яде тато, сега слопо яде. Не ги влади сите. Не яди, тато, яди. Тато, отдаде си. Яде после. Мако. Тато. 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 Ей, тато, чек. Хайде, чека малко. Много вълни се зонят. Тъмто хълм, как да направиш? Ти до дуде. Како да го направим да дойде сами от дома, пичко ми ще ходи там? Како? Направо, ръби, че го стане човек. О, мам, до сега не съм направил. Овака е, чекай. Да изпробвам дали ке се врати дома, това ми е мене.
та висина. А иде сега на висината на 80 метра. Мама, молом? Бам-бам. Бам-бам. Города се облече, мама, тренерка или добро ти е? Не. Не ти облака, мама. Голам. Голе, мами. Ти е. Абе, Еленче, стои мирно, не иди пред мене. Еден километар и 120.